И здравейте хора, това е канал в Алекс Гигидолист. Ако... Само секунда, дайте време. Ако ви клипа хареса, дайте палец, ако ви хареса, дайте палец надолу, абонирайте се за канала на Алекс Геймър, Гигидолист, Алекс Манчев. Гледайте видеоклипа до края, споделете го с вашите приятели и нека видеоклипа да започне. Може би само ако... Само секунда. Дайте. Какъв Гигидолист съм бил през 2016 година напред. Тогава аз изгубих... т.е. дяла ми почина, дяла почина 2016. Няма да казвам кога точно, няма кажа кой дяла. Беше ми пак така труден период горе-долу, около сравнение около една година горе-долу. Даже две. Години и половина от мен. Просто малко трудно. Дали смог ми го там, защото зала новата школа и пак го преживявам същото. Горе, мога какъв Гигидолист съм бил тогава. Тогава бях един Гигидолист, който обаче бях новобранец от 2016 до 2019. Пред новобранец, първата може би 1-2 години съм бил новобранец. 2016-2018. Малко по... но малко по-младшо. 2019. 2018 там пред него, пред тамата година. Втората към 2019 малко по-различен Гигидолист, не е толкова учител, още ученик, уча се, преподавам. Това е това. Ако ви клипа хареса, дайте пас, ако ви хареса, дайте пас надолу, абонирайте се на канала Алекс Геймър, Гигидолист, Алекс Манчев, гледайте ви го, споделете с вашите приятели и коментирайте в мен.